Добро утро! Вие сте с рубриката Духовен поглед. Аз съм Румяна Иванова. Разглеждаме Евангелието от Матей. Втора глава започва с удивително събитие. В Йерусалим пристигат чужденци с необичаен въпрос: де е родилият се цар юдейски? Ето как точно е записано. А когато се роди Исус във Витлеем юдейски в дните на цар Ирода, ето мъдреци от изток дойдоха в Йерусалим и казваха: де е родилият се цар юдейски? Защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Защо едни чужденци ще искат да се поклонят на родилия се цар юдейски? Каква е връзката? Ще я потърсим в Стария завет. През 6 век преди Христос евреите били пленени и отведени на изток във Вавилон. Там пророк Даниил възвеличил името на Господа. Персийската империя завладяла Вавилон и се разширила от Индия до Гърция. В края на 6 век преди Христос Бог се прославил в Даниил, като го запазил невредим в яма с лъвове. Тогава персийският цар Дарий издал указ: до всички народи, племена и езици, които живеят по цяла земя, мирът да ви се умножи. От мене се издава повеля във всяка област на царството ми да треперят и да благоговеят пред Даниловия Бог, защото Той е Бог жив и вечно живеещ, и Неговото царство е несъкрушимо, и Неговото владичество е безкрайно. Той избавя и спасява, върши чудеса и личби по небе и земя. Той избави Даниила от силата на лъвовете. Даниил бил първи след царя в тази огромна империя. Имал е политическо и духовно влияние. Неминуемо неговото пророчество за Месията станало известно на много хора от различни нации и народи. Ето какво е пророчеството. Камък се откъсна от планината, без да го е ръка съборила. Удари в изтокана, в неговите железни глинени нозе и ги разби. И после. А камъкът, който разби изтокана, стана голяма планина и изпълни цяла земя. Много от жителите на Персийската империя приели юдаизма в края на 5 век преди Христос, когато еврейката Естир била царица, а Чичо и Мардохей станал първи след царя. Пръснати из цялата империя, евреите разказвали своята история, надеждите и очакванията си за Месия. Вероятно те разказвали и за пророчеството на Валаам, записано в книгата на числа на Стария завет. Изгрява звезда от Якова и се издига жезъл от Израиля. През вековете преданието за тези изключителни събития и пророчества не затихнало и не се загубило. То било записано в Светото писание на Стария завет, защото било боговдъхновено. Възможно ли е източните мъдреци да са познавали писанията? Но със сигурност Бог ги е подбудил да тръгнат на далечен път и ги водил по пътя с присъствието си. Според свети Йоан Златоуст, звездата, която те видяли, не била като другите звезди високо на небето. Яркото, сияйно, свръхестествено Божие присъствие вероятно приличало на звезда, която в един момент спряла над къщата с младенеца. Прекрасно е Божието водителство. Възможно ли е да го имаме в живота си? Допустимо ли е да копнеем за него? Да се помолим: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата вовеки. Амин. Желая ви благодатна седмица. Очаквам мнения и въпроси. Адресът на рубриката във Facebook и YouTube е Духовен поглед на български с интервал между двете думи.